луди. Луди ще ви правиме. Ето с това парче. Бате Милко ще покаже как. След бате Милко вдигаме пушилка. Голяма радост, имам градуси в бутилка. И нема нещо, което да ми пречи. Лятото е тука вече, Коледата е далече. Подаръци има за четирима. Любима си ми в оная поза на килима. Нема начин да те водим о Майами Вайс, ама ще те чепя една голяма